Ще ви кажа нещо, което може да звучи интересно. Защо си мислите всички, че знаете нещо за мен, като нищо не знаете? Много смешни и жалки станахте. Не спирам да ви се смея на смешните коментари, които поставяте относно мен, какъв съм бил и т.н. Дори не ме познавате, а тръгвате да коментирате. Доста жалко от ваша страна. Спрете да се мъчите да разберете нещо за мен, защото няма как да стане. В този интернет свят, в който живеете, няма грам истина. Вие си мислите, че си чатате с приятел от интернет, но всъщност не знаете изобщо кой стои зад монитора. Много смешни ограничени глупавати идиоти. По цял ден седите в този чат и си мислите, че научавате нещо от него. Седнете, прочетете някоя книжка, например. Ще ви дойде от полза, защото като гледам как неграмотно пишете, ми става ясно, че сте спуснали първите си години от училище. За тези, които бавно загряват от първи до пети клас. Без труд, този живот нищо няма да постигнете. Научете нещо, което ще ви от полза, като пораснете. Ще видите как яко ще ви смачка живота. Ще ревете, но вече ще е късно. Така е, само тъпите идиоти нямат пари. И сега, повечето от вас ще си кажат много. Някаква обида. Но аз съм прав. Всички, които си скъсали газа, все ще се окъсат имат пари. Направи така, че и вие да имате. И бъдете толкова прости, както сте сега. От вашия познат Ел. I'm Justice.